Получих информация, че прочута американска NLM компания смята да преустанови дистрибуцията на своите продукти в Съединените американски щати чрез NLM модела. Повтарям, тази радикална промяна касае само американските дистрибутори. Българските няма да бъдат засегнати. Но както твърдя вече повече от 10 години, класическият модел, по който се развива мрежовият маркетинг, е твърде неефективен и е само въпрос на време да се пропука. Защо иначе някоя компания би се отказала от този модел за дистрибуция на най-големия и най-богатия пазар, а именно американския? И все пак неприятното в случая е, че вместо да се опитат да направят, да кажем, някои реформи, смятат направо да приключат с модела в САЩ. Защото, както не веднъж съм казвал, проблемът не е MLM модела, а системата, по която се развива MLM. Сега аз ще изчакам информацията да стане все пак официална и тогава ще спомена името на компанията и ще направя задълбочен анализ. Коментирай под това видео с инфо, за да ти пратя новината и анализа.